Днес съм решил да ви разкажа как живеят милиардерите. Първият от списъка ни е Бил Гейтс с неговото най-скъпо имение Занаду 2.0, разположено в Медина, щата Вашингтон, оценявано в годините на до $125 милиона. Това е една от най-известните частни резиденции в света, благодарение на своята уникална архитектура, съвременни технологии и невероятен комфорт. Занаду 2.0 е проектирано от архитектурното студио Кълтър Андерсън и има модерен стил, комбиниращ стъкло, бетон и дърво. Разполага с множество спални, бани и различни развлекателни пространства. Сред най-значимите са голямо кино, голяма библиотека, външен басейн и винена изба. Втория имот в списъка е фермата на Опра Уинфри. Не знам за вас, но аз като чуя ферма не си представям точно това, но както и да е. Наречено The Promised Land в Монтесито, Калифорния. Това е едно от най-впечатляващите частни имения в Съединените щати, оценявано през годините на до $100 милиона. Имението е проектирано с внимание към детайла и е съобразено с природата, като включва големи прозорци, които осигуряват невероятни гледки към заобикалящият ландшафт. Това е място, където се усеща хармония с околната среда. Интериорът на къщата е изпълнен с луксозни мебели и декор, като включва салони, дървени панели, сложни камини и произведения на изкуството. Някои от специалните му удобства са голямата библиотека, винотека, лична спа зона, фитнес, голям външен басейн и фермерска част. И не на последно място е така добре познатият ни Илон Мъск с най-скъпият му имот, а именно неговото имение в Бел Ейр, Лос Анджелис, оценявано през годините на до $70 милиона. Но защо го продаде? За разлика от други знаменитости, Илон Мъск не е притежавал огромно количество недвижими имоти в годините. По-скоро е известен със своето предпочитание към минимализма и нестандартния начин на живот. Това е и причината от години да се въртат слухове, че е продал имота си в Бел Ейр и сега живее в малка сглобяема къща. Чии домове искате да видите в част 2? Оставете ми коментар.